За днеска имам едни 7 яйца, които са да изтекат. И за да ги спася, ще направя една много яка рецепта на Гордан Рамси, която не е с гъби, не е с крема сирене. Мисля, че и чушка няма, ама има яйца, така че е почти същото. Заточваме ножа, ако си намериме масата. Тях е малко по-трудно, защото искаме по-гъбест вид. И минаваме към тигана. Студен тиган, слагаме бекона. Оставаме, докато чакаме, можем да си щукаме яйцата в купа и да ги разбием. Разбъркваме. Когато лука смени цвета, добавяме чушките. Или, както казват варненци, пипера. Много интересно, защо варненците казват на чушките пипер, на чушкопека си е чушкопек. Може някой варненец да ме просветли. Може малко повече, защото има 7 яйца. Крем пипер може да добавим съвсем мъничко мащерък. Взимаме половината крема сирене и го избутваме вътре, да придаде плътност на вкуса. Започваме да бъркаме. Обираме всичко от дъното и го качваме нагоре. Когато започне да става по-трудно, ще спрем. Като сега, например, е хубав момент. Натрушаваме от сиренето отгоре. Искаме да има големи буци, за да може, когато отхапем, и да ги усетим. И вкарваме във фурната. Фритатата изглежда е така. Охо, как мирише. Котио. Много внимателно. Вуаля. Даже и Гордан Рамси ще му хареса.